Първо мога да кажа, това ще се случи с Булбалово, тъй като аз съм с тях от първия момент и мисля, че продължавам да съм. Те ще продължат да правят различна музика, всеки техен албум е различен и това е всъщност тяхна, как да кажа, тяхна вера и тяхна идеология.